Ягодово тирамису с домашен захарен памук. Идеална за детските рождени дни. Давам ви перфектните грамаж, винаги да получи с вас идеален крем за тирамису. Евът ми 5 жълтък избрал да бъдат от свободна кокошка. 5 жълтък, кора от лимон, ванилия, 100 грама захар. Жълтъците върху водна баня. Избиете така бързо, защото няма да станат въркани, ще станат объркани яйца. Жълтъците ви не трябва да пристигнат повече от 70 градуса. Колко хубаво възпи. Това на 68 градуса точно. Също съм взела от количка БГ маскарпоне, метрошеф към 400 грама. Двама начина да направите крем тирамису. Или бълтъци, или сладкарска сметана. И разбиваме се 100 грама натурал пюре от ягоди. Сметаната върху уникалния ни крем. Кръг отдолу нагоре в една спачула. Малко мляко. Домашно сладко от ягоди. Ягоди на джулиени. Машина за захарен памук. Също от количка БГ. Ги искам мънички за украса. Мисля, че ще се радва всяко дете.